Спешните отделения в градовете без кризисни центрове, спасение за бездомниците в минусовите температури. Оказва се, че в много населени места няма друг вариант хората без дом да оцелеят. Репортаж от Хасково. Вече пети ден коридорите на спешното отделение в Хасково са единствения дом на Антония. Тя е на 65-ти от 1 май. Не се погаждала с зетци, обаче и от 2 години е на улицата. Препитавала се с продажба на домакински гъбички по пазарите. Последните вечери я карали тук с линейка. Днес нощем беше четвърти ден. Добре, ще ме приемат там от един магазин нощен и аз се замръзвам вечер и викат линейката и викат тук на възна. Ме слагат тук на топличка. В студените зимни вечери скамейките в спешно отделение са единственото спасение не само за Антония. И друг път е имало бездомници, които, да кажем, пренощуват тук или стоят през деня, но не в такъв дълъг период. От болницата не гонят премръзналите, но казват, че няма как да ги приютят за постоянно. Болницата не е социално заведение, болницата е болнично заведение за лечение на пациенти. Затова и търсят помощ от социално подпомагане. Оттам обаче не могат да предложат много варианти, защото в Хасково кризисен център няма. Затова и предлагат на Антония да я настанят в дома за стари хора. Тя обаче се притеснява, че няма да оцелее там. Там има социални работници, имам психолог, които ще ти помогнат. Да започувстваш по-добре. Оказва се, че и това няма как да стане веднага, защото при престоя на Антония на гарата в Димитровград е изчезнала личната карта. Трябва да се иска съдействие от местна полиция, за да се вади лична карта. Съответно, трябва да се съобразим и с техните срокове за вадене на документ за самоличност. Временно 65-годишната жена остава в болницата, докато формалностите се уредят. За новините на Нова от Хасково, Димитър Иванов.